Намираме се на обект, на който основата на къщата ще бъде монтирана върху земни анкери. Те се навиват директно в земята, без необходимост от бетон. Всеки от тях е завинтен на различна дълбочина. Цялата площ на основата тук е плюс верандата около 230 квадратни метра. Имаме 72 анкера на брой, които трябва да поемат общ товар от 150 тона. Първото нещо, което трябва да направим, е да измерим котата на всеки един анкер. Това правим от една страна, защото при навиването им те срещат различна по твърдост основа, която ако е скалиста или камениста, може да подведе анкерите на една или на друга посока. От друга страна, трябва да сме сигурни, че целият товар в последствие ще бъде разпределен равномерно или така, както е изчислявано от конструктора. След като знаем котата на всеки един анкер, ние изрязваме или подлагаме на мястото на всяка една шапка толкова, колкото е необходимо. Така не се налага да обръщаме постоянно основните греди, за да видим дали е зарязано точно или пък се налага да зарежем още малко. Ето как измерваме котата на всички земни анкери. Поставяме лазера върху шапката на един от анкерите и започваме да измерваме нивото на всеки един, като съобразяваме неговата най-ниска и най-висока точка. Имаме различни нива върху една шапка, защото при навиването анкерите срещат скала или камък, които им променят траекторията и така те влизат на една страна. Надписваме всеки един от тях, а след това правим карта на всички заедно на хартиен носител, за да изчислим кой е най-ниският и кой е най-високият. Това е резултатът след всички изчисления. Вече сме сигурни, че имаме една равна основа, съставена от слепени греди БСХ с размери 160 на 320 мм. Общата им дължина е 21 метра и 4 см. Свързани са помежду си с глобка Half Lap, захваната с подходящи шпилки, с гайка и контрагайка. След като сме изравнили първостепенните греди, започваме работа по второстепенните. Работата по второстепенните греди представлява това нещо. Тук вече сме положили някои от тях. Изпънали сме мембрана, за да предотвратим проникването на влага. Тук съответно тя ще бъде загърната. Това са зарези, които ще посрещнат едни подкоси напред в конструкцията. Ето, така трябва да бъде изпъната мембраната. Продължаваме така до края. Тук вече може да видите, положили сме първостепенни греди, второстепенните греди, направили сме кутии от шперплат, които биват захванати с тези летви, шперплата към летвите и летвите после към второстепенните греди. Много е важно да гледате, когато правите такива кутии, шперплата да бъде много близък, да бъде много близко един до друг, т.е. отворите да бъдат почти минимални. Ето тук да бъде отвора колкото се може по-малък. Тук вече между летвите не е проблем да има повече разстояние. Вече сме положили венеца и очакваме да монтираме сламените панели. В следващото видео ще ви покажем как монтираме сламените панели, какво да съобразите, откъде да започнете и така нататък. Вече се виждат купчини от преградни стени. Поради причини от различно естество, тук на този обект няма да монтираме сглобени преградни стени, а ще ги изглобяваме на място.
Въпреки това всички елементи са нарязани, зарязани и подготвени по размери и номера в цеха, а след това ги транспортирахме до тук. Стени ще бъдат изготвени на място. Само си ги заготвихме в цеха по размери. Може да видите, всяка греда си има номерче и е зарязана по съответен начин, по който ще бъде монтирана или комбинирана в сглобки с други колони и греди. Диагоналите трябва да отговарят на фигурата на венеца. Не подценявайте този факт, това е изключително важно. Особено при предварително подготвена конструкция може да се случи така, че елементите нагоре да не стъпват на точното им място и до покрива да се натрупа някаква голяма грешка. Допитайте се отново до Питагор, полезно е. Друго важно нещо, когато правите двоен венец, какъвто е в случая, е много важно и двата да бъдат в една височина и да не са килнати на една или на друга страна. Защото това ще доведе до наклон на стените, който наклон не може да бъде коригиран качествено в последствие. Ако някъде се наложи да рендосате някое ръбче, определено не си го спестявайте, защото ще ви струва скъпо. Това трябва да се случи по цялата дължина на венеца, колкото и неприятно да е. Също така, избягвайте да монтирате двоен венец дълго преди да сте сигурни, че ще започнете монтаж, защото атмосферните условия променят геометрията и може да се наложи да преправяте работата си. Тук може да видите как земните анкери са захванати с диагонали от метални лъжета помежду си. Първия ред са захванати един за друг, а след това е захванат към задния. Тъй като отпред имаме пресен насип и въпреки че анкерите са дълбоко в здрава земя, леки отклонения в частта на насипа могат да доведат до промяна по вертикал в най-горната част на анкера. При монтажа на второстепенните греди, които свързват всички редове, този тип отклонения се свеждат до минимум.